Светлозар Савов. Do you know what happened to me last night? I was out with my girlfriend and I saw this sexy motherfucker. And I couldn't wait. So I told him, why don't you pull your pants down so I can talk to you? В синият ъгъл от Гърция, 24 години, една победа с нокаут. Никос Соколис! В червеният ъгъл, състезател на Респект Русе, 21 години, 5 победи, 0 загуби. Светлозар Савов! Правилата ги знаете, слушайте моите нормални успехи на двамата, поздравейте! Чухме и гонга на 6-та среща тази вечер. Правила ММА. Смесени бойни изкуства. Черни гъщета Светозар, бели. Гост от Гърция Никос Соколис. Много добър десен прав от страна на Светозар и последва нокаут. Тази среща изключително бързо приключи. Няма какво да кажем, дами и господа. Просто нокаут. Все още не може. Дръж го за кръста го хвани. Ще падне. За кръста го хвани. Върнаха Никос в ринга. Аплодисменти за Светозар Савов. Може би най-бързият нокаут, който сме гледали в България до този момент. Безспорно. Срещата продължи около 2 секунди. Много добър десен прав. Право вратата. Десно круше, дясна балтия, както му вика в нашите среди. Но важното е, че свърши работа много чист удар, много добре премерен и много красив нокаут. Браво! Наградата на победителя ще връчи господин Христо Христов, президент на Rio Pain Challenge.